Здравейте, уважаеми зрители, аз съм господин Мистерия или Мистер Мистери. В днешното видео ще говорим за дяволските символи, образи и като цяло участието на дявола в музиката и в музикалната индустрия, а като цяло и в нашето общество, през хората, които имат влияние, а именно хора, които често споменаваме последните дни: P. Diddy, Jay-Z и Beyoncé. Темата за дяволския образ в музиката е стара, но в последните години тя стана особено актуална около триото P. Diddy, Jay-Z и Beyoncé. Какво стои зад тези образи обаче? Тези артисти често използват символика, която предизвиква дебати и спекулации относно техния истински характер. P. Diddy често е свързван с мистични символи и ритуали. Някои фенове твърдят, че видеоклиповете му съдържат скрити послания. Неговите проекти често включват тъмен и загадъчен визуален стил, който подхранва теориите за дяволска символика. Jay-Z също не остава незабелязан. Неговата песен Луцифер и многобройните референции към дяволски образи предизвикват въпроси. Мнозина смятат, че Jay-Z използва тези образи, за да илюстрира борбата между светлината и тъмнината в живота си и кариерата си. Beyoncé също често е свързвана с дяволски символи, особено в по-късните си албуми. Нейният видеоклип за Formation съдържа визуализации, които разпалват спекулации. Някои фенове вярват, че тя използва тези образи, за да подчертае женската сила и независимост, представяйки дявола като символ на бунт. Дяволският образ на тези артисти влияе не само на тяхната кариера, но и на културния дискурс. Феновете им често интерпретират символиката по различни начини. Тази тема е обект на множество анализи и дебати в социалните медии, което подчертава как културата и музиката са взаимосвързани. Какво мислите вие за дяволския образ на P. Diddy, Jay-Z и Beyoncé? Дали те предизвикват общественото мнение или просто играят с образите? Споделете вашите мисли в коментарите. Не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате и да натиснете камбанката за нотификации. Благодаря ви, че гледахте, уважаеми зрители, за мен беше чест.